На Българския лекарски съюз. Здравейте, доктор Маджаров. Радвам се, че сте тук. По няколко теми ще си говорим. Първо искам да започнем с един казус, който доста сериозно разтърси обществото ни. Има още много отговори, чието очакваме. Въпроси стоят на масата. Здравен министър така реагира в началото. Говоря за случая, да най-да го кажа за нашите зрители. Поиска се една директорска оставка на директора на Пирогов. Оттам стана политически взрив, буквално казано. Към момента професор Димитров продължава да си изпълнява длъжността като директор. Извършват се проверки. Две разследвания журналистически излязоха в две части. Тоест едно разследване в две части на Валя Ахчиева, в което така доста шокиращи неща чухме. Сега всичко би следвало да се изясни от правораздавателните органи. Обаче професор Хинков в крайна сметка вчера обяви, че очаква отнемане на лекарски права и призова Българския лекарски съюз да се намеси в случая с записа от Пирогова, в който се чува как медици от спешната помощ, от спешната болница, отправят закани срещу близките на Даная. За това, че сега ще намеря точния цитат, трябва да се направи всичко възможно, за да усетят болката тия хора. Цитирам. Това излезе в разследването на Валя Ахчиева. Един запис, разговор между лекарите в Пирогов. Сега. Това не е точно сигурно, нали? Представят ни го с... Трябва да се проверят всички факти, да, безспорно. Въпросът е, че има едни въпроси, които стоят и те са доста тревожни за нас като общество и изобщо за здравната ни система. Каква е позицията на Български лекарски съюз? Какви мерки може да предприеме Български лекарски съюз? Има етична комисия? Хайде да се върнем малко назад. Давайте. Има едно нещастие. Младо момиче загива в Пирогов. Майката има право и търси с своето право истината за смъртта на своето дете. Назначена е проверка. След края на тази проверка става ясно на всички, че не са и майката, и други запознати със случая не са доволни от резултатите от тази проверка. Настояват за следваща проверка. А вие доволни доколкото... ли сте? Нека да обвърсим, защото е важен казус. Доколкото знам, е назначена нова проверка. Във всички случаи този казус ще стигне до правораздавателните органи, поради това, че има съмнение за индивидуална, колективна или административна нередност, която би могла да е довела до лошият резултат. Ние винаги в такива ситуации сме казвали, че държим да не се поставя, да не се посочва виновният с пръст предварително, а да се изчака, тъй като ние сме една демократична държава с правораздавателна система, с съд, да се докажат вината, защото може да се окаже, че наистина има пропуски в организацията, но самия факт, че майката на Даная търсеше какво се е случило, съм сигурен, че вече доведе до промени в организацията на Пирогов. И оттам нататък какво се случва? Изведнъж, след назначената втора проверка, научаваме, че се иска, без да ставам адвокат на управителя на Пирогов, но навлизаме в друга плоскост. Искаме оставката на управителя. И какво да направим сега Лекарския съюз? Да реагираме в защита на управителя или да поискаме и ние оставка на управителя? Всъщност, ние никога не сме искали оставки на управители. На лечебно заведение това не е работа на съсловната организация. След това, думите, за които твърдят, че са изречени от лекари в някакъв запис, са лоши думи в устата на който и да е, не само на лекар. Друг е въпросът, дали ние тук трябва да си отговорим на това запитване. В коя съдебна зала и в коя държава такива записи изобщо се признават за доказателство. Защото при съвременните технологии не твърдя, че е фалшив, може и да е истински. В съвременните технологии позволяват всичко това да се направи. Не случайно съдебната система, нашата съдебна система не признава такива неща. Тоест, вие допускате, че този запис може да е фалшив? Най-малкото не можем да установим кой казва, къде се намират и какво казва. Аз ще се очудя, ако разбрах, да, чух нашите независими, защото това са независими органи, етичната, Централната етична и Софийската етична комисия, се самосизирали. Въпросът е какво точно ще успеем да открием от такъв запис. Дали е възможно изобщо да посочим, че това е лекар, дали е възможно да посочим името на този лекар, аз съмнявам, защото мисля, че имената на
тези, които говорят и мястото, където се говори, се знаят единствено и точно само от автора на записа. Сега, слушах ви внимателно, искам да ви върна в началото на вашите думи. Майката на Даная и други хора не са доволни от първата проверка. Да. Започва втора. Искам да ви попитам, според данните от първата проверка, вие доволни ли сте от резултата? От гледна точка на това, получихте ли отговори на въпроса е ли имало пропуск някъде там? Какво или не е имало пропуск? Какво значи да сме доволни? И аз това питам. Затова ви задам така въпрос, цитирайки всъщност... вас. Какво значи за една майка да е доволна или недоволна от проверката? Тя продължава да има въпроси и съмнения по случая. Да, тези съмнения и тези въпроси никога няма да изчезнат. И аз си мисля, че е крайно време наистина да се обърнем и към съда. Тя лично и засегнатите от случая, защото в тази ситуация, ако не се обръщаме вече, ще стане цяла година към съда, самата ситуация се изкривява към атака към цялата болница. Аз съм сигурен, че цялата болница и към момента няма нужда от това да бъде атакувана. Още повече лекарите, които за щастие не съм чул нито веднъж, нито от майката на Даная, нито от други, които са ангажирани с казуса за атака срещу лекарите, но повярвайте ми, и към настоящия момент в операционните на Пирогов влизат пациенти за лечение. И не само в Пирогов, в цялата страна хиляди пациенти в момента се лекуват при българските лекари. И ако не отнесем вече казуса към съда, за да се получи, заслуженото от този, който трябва съда да посочи къде е вината и у кого е вината, се създава едно неприятно усещане за атака върху цялата система. Сега тук правя уточнението, аз лично го правя като журналист. Захващайки с тази тема, търсим и ние отговорите, за да изчистим картината и да разберем каква е причината наистина за всичко това, което се случи на Дана и на нейното семейство с последствие на нейната загуба, съболезнования още веднъж на майката. Но в никакъв случай не искам да се превръщаме в съдници и да натемосваме образно казано лекарите. От адвокат Марковски, който всъщност защитава лекарите в Пирогов, разбрах, че те са получавали какви ли не епитети за убийци в бели престилки и така нататък. Не е това целта на разговора. Целта на разговора обаче е да видим къде ни е болна системата и в този конкретен случай къде са проблемите. Защото очевидно нарушения има, и го казвам не аз, а го казва медицински надзор. Повторната проверка на случая с 15-годишната Даная е установила нарушения в ИСУ и Пирогов, съобщиха от Изпълнителна агенция медицински надзор. И тук става въпрос за нарушения в две лечебни заведения при предписването и отпускането на лекарствен продукт, че не са спазени разписани правила в наредба номер 4. Не знам какво пише това в тази наредба. Това имам предвид и аз. След като има установени нарушения, има съмнение за проблеми с лекарство разпространението, има заключение за нарушение, вече идва място реда на съдебните органи, а не да продължаваме в посока. Защото всъщност, какво целим с този запис? Не, ако този запис... Истината, не, доктор Маджаров, разсъждавахме в посока на това дали този запис е възможно да е фалшив. И, нали, казвате, той може да е фалшив. Може и да е фалшив, може и да не. От другата страна обаче, ако този запис не е фалшив, какви са изводите? Вижте, и би ли следвало да има отнемане на лекарски права? Хипотетично ви питам в контекста да на здравния запис, министър мисля, и изявлението му. Колкото и да се опитват някои да не въвлекат, защото всъщност... Какъв е смисъл от тук нататък в непрекъснатите призиви към Лекарски съюз? Ние сме независима организация и се отчитаме към собствените си органи за управление и много моля да не си позволяват отделни организации да непрекъснато да сочат с пръст Лекарски съюз. Организации или политически лица? За какво говорите? Организации. Организации. Искам да ми напомня един случай от преди години. И тогава един министър осъди набързо български лекар, български лекари, по повод запис. Но Българския лекарски съюз, слава Богу, не се намеси, защото ние имаме принципи. Към кого да отнесем тези наказания? Към кого? Нека бъдем откровени към обществото. Когато има записи, които са незаконни записи, които са нерегламентирани и всъщност, които са нарушения, трябва ли да им даваме толкова голяма гласност? Защото по този начин се правят внушения. И аз бях неприятно изненадан. След малко ще се видим с министъра, но това беше втория министър, който... Ще коментирате ли този който въпрос? Поиска, би следвал, може би? Отнемане на права по запис. Предишният министър беше Стефан Константинов. И всички си спомняме какво случи след това. Той не се извини на българските лекари.
Защото тогава отново бяха обвинени по политически тогава от парламента с един запис от Горна Оряховица, ако не се лъжа. И до кога ще продължаваме с тия атаки срещу лекарите с записи? Как се отнемат лекарски права? На база какви критерии? Питам ви извън този казус, понеже се повдига въпрос за отнемане на лекарски права. Когато има данни за нарушение на морално-етичните норми, описани са в етичния кодекс, само тогава и на правилата добра медицинска практика има право етичната комисия да наложи да състави акт за наказание и да предложи на управителния съвет на председателя на съответната колегия. Първото наказание е порицание, второто наказание е от 3 до 5 минимални заплати, най-голямото наказание е отнемане на заличаване от регистъра от 3 месеца до 1 година. Добре, къде, за да затворим тази тема към момента, защото нямаме време, тази тема е обширна и доста въпроси стоят все още, както повтарям от самото начало, показва се Даная, но къде за вас е проблема? Оставаме на една страна лекарите и това, което трябва да се изясни там безспорно. За този запис има ли такива разговори, доколко, кой, какво е случило по веригата при настаняването на детето и така нататък лечението му, но изписването на лекарството? Не ви ли пак се струва... Казвам, няма да ми се струва нищо на мен. Пак казвам, има съмнение за нередности в лекарство разпространението. То има това конкретни да отида... установени нарушения. Да, всъщност, от медицински надзор. Да, и те са за намеса на съответните органи. Има си прокуратура, има следствие. Ако защо ние обаче теж... стигаме до такъв казус? Защо здравната ни система още се натъква на подобни нарушения? Във всяка система има такива неща, не само в здравната, и във всяка държава. Има ли как да го минимизираме този има, момент? Се. Да го елиминираме дори, да няма такъв проблем? Това не е работа на българските лекари, това е работа на правораздавателните органи. Аз ви питам като експерт, изобщо не като шеф в момента на Българския лекарски съюз, като лекар, като човек в системата. Колкото повече дигитализираме нещата, толкова по-добре. От друга страна, нали разбрахте какво се е случвало? Някой някъде е написал преди година една амбулаторна процедура, която всъщност позволява да не се проследява скъпоструващ медикамент и да се верифицира от място, където е зареден, до място, където е поставен. А тук е момента да попитам, някой няма ли да се сети да каже през тези всички години, в които Пирогов е бил принуден да лекува потрошени хора в няколко операционни подред и да му бъде заплащано само една пътека. Всъщност това е едно от нещата, които се случват с днешния анекс, който ще подпишем. А причината за такива неблагоприятни. Вероятно, аз пак казвам, може и да се е случило така, че да има рестрикция спрямо младия колега специализант, който работи там. При положение, че работиш в болница, в която ти плащат само една десета от разходите, които се направил за тежко болни. Всичко се случва, но това трябва да се изясни от правоохранителните органи и съда да се произнесе кой е виновен. Така започна и разговора ни, пак го повтарям, защото да, в никакъв случай ние не можем да постановим присъда или да кажем кой е виновен и кой не. На финала обаче на тази тема от разговора ни, ми кажете за вас лично, изберете си, може да се абстрахирате от поста, който вземате в момента на Българския лекарски съюз, оглавявате го, или като лекар, или като гражданин. Има ли въпрос за вас лично, който стои, който непременно трябва да получи своя отговор, конкретно по казуса Даная? Да, има въпрос. Въпросът, който аз съм се задавал е какво се е случило, тя не е била наблюдавана при първия контакт с лекар в Пирогов. Тъй като ние... Пак искам да подчертая, никой отстрани не може да бъде крайният съдник. Ние чуваме една информация, която е филтрирана през различни канали и научаваме, че се е случило точно това. Аз от първия момент съм си задавал този въпрос. Защо той трябва да бъде нямало какво? Достатъчно наблюдение на състоянието? Не, защо не е или оставена за наблюдение при първия контакт с Пирогов, когато е имала главоболие, когато... твърденията са, че е направена само рентгенова снимка без скенер. Това трябва да се изясни от контролните органи и не само от тях. Наистина какво се е случило? Защо преценката на колегата или преценката на неговите началници е била такава, че тя може да се прибере вкъщи? Това е моя въпрос. Доктор Маджаров, благодаря ви за това, че така взехте отношение по казуса и има защо да се вземе отношение безспорно. Аз никога не съм отказвал по старта на този казус да взема отношение. След това по последващото развитие имам своите съображения. Така. В Здравното министерство днес ще имате разговор с здравния министър. Силно се надявам, между другото, този казус за Даная да бъде между
вас като разговор, дори и неформален. Между нас ще бъде по-скоро това, как точно поискахме отнемане на права, без да знаем на кой. Добре. Но ще бъде подписан и анексът към националния рамков договор. На финала сме на разговора, беше важна темата с казуса Даная, но кажете ни, какво се очаква за пациентите? Залага се лесен достъп до високо специализирани изследвания, ядрено-магнитния резонанс, всеки от нас знае покрай свои близки и по лични казуси, колко време се чакаше или си плащаш, ама пак чакаш известно време. Това беше една нова технология преди години, която навлезна трудно, скъпа и беше подложена на регулация. Сега дойде момента, в който няма да бъде толкова много регулирана, поради това, че се намери начин да лечебните заведения да разполагат със средства за нея предварително, а не да се молят, когато имат пациент. И освен всичко, достигна до нас информацията, че ще има повече средства за прегледи и изследвания в извънболничната помощ. Какво означава това? Извънболничната помощ? Надявам се да означава, защото все пак зависи от регулациите, които касата ще прави през годината. Надявам се да означава, че ще има достатъчно регулативни стандарти и за общо практикуващите и за специалистите в извънболнична помощ, за да консултират и диагностицират своите пациенти, без да се налага да влизат в болници. Добре. Благодаря ви, доктор Маджаров, за това гостуване, за това, че бяхте при нас. Ще проследим всички посоки на проблемите в здравната ни система, включително следим и казуса Даная. Надявам се наистина в един момент да разберем така истината и тя да бъде подпечатана от онези правораздавателни органи, които трябва да намерят истината. Друг е въпрос в такива здравни казуси, всъщност какъв е хода на действие, защото да, виждаме медицински надзор, прави проверки, как това нещо стига до... При всички случаи, ако продължава да бъде държана медийно, се отразява върху работата на всички колеги в страната. Даваме си сметка и за това. Не трябва да бъде прикривана, но трябва да се намери мястото там, така както се разкриват всички съмнения за нередности във всички сфери, не само в здравеопазването. Благодаря ви, доктор Маджаров. Уважаеми зрители,